Здравейте хора! Ще продължавам с клиповете. Надявам се да ме чувате по-добре. С нова програма ще снимам с Mobizen и ще намаля звука на Clash Royale, защото е много силен и се опитах да снимам клип, но не се чувах изобщо, само играта. Така че, да. Какво стана? Ами една загуба и една победа. Да, Clash Royale, трета арена съм. Скоро станах. И аз играя отскоро играта, де. В какъв клан съм? В CSKA София. Макар че съм за Левски. Но търсех някакъв клан да влеза. И да, чакай само секунда да видя нещо. Защото исках да джойна в един наш клан, т.е. на класа ми. Ама май съм бил много малка арена и не ми е давало да джойна. Сега да видим дали ще стане като съм трета. Star Wars 2. Да, добре, не ми дава да джойна. Четвърта арена, ако не стане. Окей. Сега. Какво ще направим? Ами ще изиграем, само да покажа тестето. Ето го миньоните, мини-пеката, принца, валкирията, барберианите, Кенана, Джайанта и скелета на армиите. И това ми е дека за сега. Ще изиграем една битка, даже две. Да стане горе-долу 10 минути клипа, там някъде. Не мисля да ги правя по-дълги. Когато нещо се заплесне и се наложи, може да стане alexi.g. Добре, брат, не спамвай точно от началото, бе. Сега. Аз искам да ми се зареди елексир. Сега ще спукам с принца. Потялете. Нищо, аре сега, но остана от неговите. Добре, сега. Миньоните ще го правят. Предовременно аз ще спална тук един. Не ударяй! Нищо, айде. 3 удара, даже и толкова няма нищо. Сега барбераните дали ще помогнат с нещо. Не съм много сигурен, ама все пак да правят поне нещо друго. Добре, слаба карта. Ако беше един барбериан, даже не ми се вярва сколко ще набият. Опа! Сега ще го скелета на армията ще убие принца. Гледайте как скелета на армия убива принц. Не! И при мен и при него стана така. Бой по тях, бой! Браво! Ти ли ще ми задъхаш, бе? Ти ли? Точно па ти, дет и още на тренингата получава. Не, че Джайанта не се получава на тренинга, да, ама нищо. Той сега пък си е добра карта. Поне за по-малките арени, да. Не! Бой по Джайанта, остави ми кулата. Добре. Така. Пускам скелета на армии, той пусна принц. Сега ще го унищожат. Не. За какво го направих това, като те ще ми унищожат принца и аз не знам. Нищо, остават 3, те ще ги унищожи кулата. Опа. Не точно мини-пе... една кула, минус една кула. Бой по Джайанта, бой. Кула ти ги стреляй. Не. Оттам и пека ли идва, бе? Сега и тая ли ще разруши?
Рип Ерони. Мачов. Нищо. Минус 12. Добре. Да стане като другия епизод. Пак една загуба и една победа. Не знам. Сега. То някакво правим. Ще изиграем още една и ще спирам до тук с епизода, макар че може и още 2. Сега. Защото е 5 минути вече. 5 минути само. Не. За какво е, Baby Dragon? Принца си изоставям. Хич не му дреме. Той още има староци. Наистина. Не, защото аз ще макар че аз нямам фаербол. Ако имаш, ще ти наспана 1000 фаербола. То още стрели полза Аз вече и фаербол дори няма дейка. Не, няма с бомбар да ми унищожиш кулата, защото знам колко е опасно. Окей, бихме го. Съжалявам, че няма звук от играта, ама просто е много силен и, както вече казах, и не се чувам изобщо. Затова вече на игрите, които играя, няма да има звук. Така, просто аз ще говоря. То не е нужно да има звук, защото не се говори в тази игра. Ако се говори, просто ще си четете нещо, ако има субтитри. Макар че тук няма как да има. Сега, още една игра ще изиграя, защото тая бързо я свърших. Blazing Vapors, окей. Сега това пак да не ми пусне от началото Baby Dragon и нещо друго, защото... Аз съм врачка, хора, Ще кръста епизода Врачката. Фак! Не е лошо. Без бой. Спокойно. Свърди. Подявайте унищожим ги. Подявайте. Извинете за щакането. Не. Аре бой по Baby Dragon, бе. Не. Няма стане. Не, не си го им помисляй, помисли си го. Фак! Дори една кула не можах да му сваля, трябва да си сменям дека с някакъв друг. 812 купички. Кога ще стигна 1100? Тия загуби. Така. Добре. Мисля, това да е от епизода. 9 минути и нещо. Сега ще стане 10. Надявам се клипът да ви е харесал. И до скоро. Да, дайте един лайк и се абонирайте, за да гледате още клипове. Бай-бай.
Опа. Добре, вече наистина. Чао!